ако погледнем нещата глобално, вие виждате, че ние имаме една синхронизирана криза във всички водещи икономики, срив на всички пазари и също така, разбира се, имаме една уникална комбинация от финансова и икономическа криза. Само по себе си това поставя света в една уникална ситуация и всички вие виждате, че много малко хора и в момента имат план къде отиваме, как ще се измъкнем. Но това, което е по-важното, че водещите правителства работят по 24 часа в денонощието и се опитват да направят всичко, което зависи от тях, защото едно нещо е повече от ясно. Ако ние не вземем мерки, просто нещата ще станат още по-драматични. Тук веднага опитвам да адресирам в гродената на българина, до някъде в гродения непокизъм, че все някой друг ще ни оправи. Дали ще са руснаците, дали ще са американците, все някой друг ще ни оправи. Кризата обаче променя нещата драматично, защото тук нататък основно значение има всяка една от държавите, как тя ще се позиционира, как тя сама по себе си ще се опита да се оправи. Генерално в света виждаме много етапи на развитие. Виждате последните 20 месеца. Обикновено кризите имат начало, среда и край. Ние тук в момента следим поне 9-10 етапа на развитие на кризата и не знаем кога точно и как, на кой етап тя ще приключи. Но нещо обаче е ясно. Най-тежкото, най-трудното, което беше де-факто заплаха от срив в световната финансова система, което тази заплаха ние имахме през септември миналата година, ние виждаме вече към април 2009 година леки сигнали на възвръщане на доверие на инвеститорите, леки сигнали на раздвижване на пазара. Но едно нещо трябва да ни е ясно. Кризата няма да си тръгне лесно и бързо и държавите няма да се оправят в един по-кратък период от време. Това, което е най-важно практически за всички е, и това пак прави разликата между силни правителства, силни държави и не толкова адекватни такива, е как, когато стигнем до дъното, как, когато стигнем до етапа на приключване на лоша в кризата, как ще отласнем от там нататък. Ускорено, ще пълзим още 10 години напред. И тук вече нещата също опира до много-много въпроси и екшън и действия, които ние можем да поставим. Така или иначе нещата са следните. Ако трябва да отговорим на най-важния въпрос, кога ще стигнем дъното за Америка и за Великобритания, вече имаме доста сигнали, че това може да случи в средата на годината. Включително ако погледнем средната статистика за това как са развивали кризите в последните 50 години в света, има определени средни индикатори, които казват, че примерно цените на акциите падат с около 50%, GDP-то пада с определени проценти и така нататък. Като че ли ние в момента сме близо в тези средни стойности. Другото нещо е, че доверието се връща. Другото нещо е, че все повече и повече компании все пак обявяват печалби спрямо други, които обявяват загуби. Има проценти, които се изследват на това, доколко кредитните компании вече намаляват рейтинги на компании, съответно обаче увеличават рейтинги на други компании. Можем да кажем, че вероятно за Америка и за Англия най-лошото и може би едно от тия доказателства и факта, че примерно преди две седмици говорим за нашата индустрия, една сграда, която беше знакова за Бостън, тя беше практически най-качествената сграда там и за милиард и 600 милиона долара, сега се продава за 650 милиона или пък сградата на Нью-Йорк Таймс, която се продаде с мултипликатор от 10 преди около месец и половина. Т.е. вие имате една сграда в Нью-Йорк, която е уникална, тя сама по себе си генерира около 27 милиона долара приходи от найми, тя беше продаден с мултипликатор от 10. Надявам се това да говори много неща за вас. На мен ми говори, че Америка е много близко до дъното. Цените са толкова ниски и толкова атрактивни, че вероятно доверието на инвеститорите ще се върне поради факта, че те могат и да пропуснат нещо много важно. Могат да пропуснат сделките на живота си. Тъй като цените наистина са по оценка на много експерти в света, така на ниво поколение ниски, изключително атрактивни. Тук нататък въпросът е Европа. Знаете, Европа винаги ще чака да се завърти Америка и вероятно Германия и Франция очакваме към втората половина на тая година. И въпреки това, тежко, трудно и бавно, прогнозите се знаете, рецесия тази година за всички водещи икономики и до година около нулата растеше малко по-нататък, може би 2-3%, т.е. през 2011.
Връщаме се обратно и на темата с нашата индустрия. При положение, че приоритетите в момента са на друго място, разбира се, нас ни чака. По принцип глобална е една тежка година. При положение също така, че пък извън инвестиционния пазар, ако говорим и за пазара на жилища, рисковете от увеличаване на безработица в целия свят глобално не помагат на тези пазари да се възстановят бързо. Защото знаете, че дори икономиката тръгне напред, безработицата първо ще се увеличава и разбира се, това води до дискомфорт. В България, знаете, последните изследвания показват, че над 52% от населението в момента се бори за насъщния хляб. От друга гледна точка обаче, ние виждаме кризата като една прекрасна, страхотна възможност. Кризата обезсмисля едни бизнес модели и дава началото на други. Кризата разделя сериозните играчи от несериозните такива. Кризата окрутява и в България ние виждаме изключително много положителни елементи, включително и това, че тя окрути амбициите за бързи печалби и върна индустрията в едни много устойчиви темпове на развитие. И преди всичко, може би най-важното е, че за нас от тук нататък е важно да вземем адекватните мерки. Как ние тук в България да помогнем на тази индустрия, която допреди една година беше двигателя на повече от 50% от чуждестранните инвестиции, двигателя на повече от половината от развитието на брутния национален продукт, да стане също една устойчива индустрия с перспектива за десетки години напред.